Сандански може повече. Това е най-краткото обяснение защо се кандидатирам за кмет на общината ни. Аз съм Стоян Стоев, роден съм и съм израснал в община Сандански, в едно от населените места в нашата община, Поленица. Семеен, с две прекрасни дъщери, едната е на 4 години, другата е на 11 години. През годините имах възможността да работя в български и чужестранни компании. Заемал съм позиции в публичния сектор. През цялото това време оставах в Сандански, защото за мен най-важното бе децата ми да растат тук. Днес искам да вложа всичко научено през годините, защото зная, че можем да имаме различно бъдеще. Историята на общината ни през последните години е поредица от пропуснати възможности. Вярвам, че Сандански има огромен потенциал, който може да се развие с последователна работа и визия за бъдещето. Всички ние имаме нужда от по-добра инфраструктура, повече зеленина и устойчиви решения. Туризмът трябва да се превърне в истински приоритет за общината. Нужен е изцяло нов подход на работа, да бъдем иновативни, да използваме дигиталните технологии. Културата е не просто престиж за една община, това е нашата идентичност. Имаме уникалния шанс да живеем на място с древна история. Нека я пазим и популяризираме. За мен културата е изключително важна и затова ще разчитаме на хора като тебе да ни дават правилните съвети, за да правим правилните неща на тема култура. Спортните ни съоръжения днес не се използват пълноценно. Трябва да работим много по-активно в подкрепа на местните спортни клубове и за развитие на масовия спорт. За да бъде Сандански добро място за живеене, е ключово да гарантираме добро и достъпно здравеопазване. Образованието формира знаещите и успешни хора. Това е и основата, върху която трябва да градим бъдещето си. С работещи решения във всеки сектор ще постигнем и най-важното – заетост и повече доходи за хората. Днес едва догонваме настоящето, а бъдещето има нови, много по-големи изисквания към нас. Зная, че можем да го променим. Това е силата, която ме движи. Искам общината ни да бъде наистина успешна. Искам да сме модерни, иновативни, знаещи и можещи. Трябва не само да работим за Сандански, трябва да имаме знанията и уменията как да постигнем истинско развитие. Защото община Сандански може повече.